Здравейте, колеги! Намираме се на територията ловна дружинка Чакаларово. Както виждате, днеска лова така пак на изненада. Имаме много добра стука, но ще почнем подред, че много голям район обиколихме, нищо не открихме и накрая... Румене, къде си, бе? Къде ги намери тия прасета, Румене? Жара да кажа. Тужа. Намери ги в храстите, така се нарича, нали? В храстите, в едни храстчета. Оттам пуснахме кучета и почнаха едни гонки, големи гонки, които първо прасетата отидаха при кмета. Кметът ти какво направи, бе? Остреляха едно, дойдоха, доста бяха към 10 бройки. Стрелях на това И удари много голямо прасетце. разделиха се и падна отдолу там кучета го залаха, другите към шумната се тръгнаха към Кирко. Върха ги и тъй. Към заграденото, към нас. Едно прасенце дойде към мен и към Стефчо. Нали? Стефчо, къде си, бе? Падна Стефчо, много лошо си кръка такова, обаче да ви кажа историята на това прасе, как го ударихме. Слиза на пътя, аз го виждам, качва се нагоре. Тюджарче, мъжко ли е, бе? Мъжко е. Мъжко е, добре. Мъжко е. Излиза, стреля му два пътя, преминава от друга страна, каза му на Стефчо да го гледа, Стефчо му стреля и той един път, пак продължава да бяга, пада на пътя, по пътя и двамата го взимаме на мушка, как и двамата едновременно, пау! И прасето Стефчо какво направи? Падна като тълпа. Така ги стреляме, Стефчо. Ние така ги стреляме. А пък сега ще кажем и другите как ги стрелят. След това отидаха прасета в пусиите. При кой отида бричат първо? При кой отидаха? Знам там Долу. Долу. Бисери, при кой, бе? При Мариан. Мариан. Мариан е Дидо се обади чак от септември. Какво ми каза? Аз не разбрах. И някой е предал. Предал някой. Ти какво направи сега? Ние тръгнахме с Батвенко от пусиите да идваме надолу. Помислихме, че всичко е приключило. Бисер ни срещна на пътя, вика спирайте. Аз наново заредих пушка, заредих всичко. Те почнаха да излизат прасета от тук, от там. Заря, Батвенко, аз стреляме. Ама чакай сега, и Батвенко ли стреля? И Батвенко стреля. И Васко честито стреля. Батвенко. И Васко, и ти? И Васко. Някой друг да не стреля, бе? Фило, и ти ли, бе? И ти ли, бе? той е десния флаг. Всичките сме от тази страна. От Така. твоя дясно. Аз си мислиш, че квартал не е от вашия, ама и на него едно прасе може да е. Квартал и ти ли? И ти ли 3 пъти стреля? Това е, колеги, ловна дружинка Чакаларово. Много интересен лов. Днеска в края след обед се получи, но много интересен лов. Обаче Бисер имаше една приказка. Как беше, Бисере? Дигаш и пада, ама... Ама днеска не стана. Днеска не. Днеска не пада. Днеска не падат. Много поздрави. От гръм не умират от гръм. Иска да ги оцелиш. Много поздрави на кой? На Дидо. Много поздрави на Дидо и тук да са всички живи и здрави през новата година и все така да се задружи и да има слуха. Това е, колеги, от ловна дружинка Чакаларово. Чао за сега. До утре.